Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Ние, музикантите, сме емоционални хора и често определяме някого или нече изпълнение с суперлативи. Великолепно, превъзходно, уникално. Такова ще бъде и днешното ни предаване. Звездно. Ето кои са нашите гости. В предаването ще видите Лени Вълкова, първата джаз певица в България. Соня Йончева с един концерт за връщане, подарък за родния Пловдив. Камерен ансамбъл Силуети за любовта към музиката и плановете въпреки всичко. Звучи фантастично и наистина е. През 30-те години на 20 век едно малко момиче обича да пее модерни шлагери. В музикалната академия учи оперно пеене, но ще стане любимка на публиката с друга музика. Красивата и талантлива Елена е орисана да бъде първата българска джаз певица. Това е тя, Лени Вълкова. Не знам дали си давате сметка, но вие сте работили в едни от най-вълнуващите времена. Какво беше вашето начало? Моето начало започна от бар София и сладкарница София. И когато се тълпяха хората, младите хора, аз като минавах, те казваха, минава сладката Лени. И оттам произлезе Лени. Името. И оттам произлезе от това, че съм кралица на джаза. Джаз Овчаров, музикантите бяха насядали в сепаретът от среща и слушаха с внимание всяка една от желаещите да бъдат солисти на джаз Овчаров. Така и слушаха и мен. По едно време Бенцион Елиезер каза на Овчаров: Асене, ела между нас да чуеш как пее това момиче. Колко интересно пее. И така аз запях Мини от Тринидад. Ще ви разкажа за дивен сън, що в Хавай ме пренесе той. И те с мечти, що бленувах аз, се сбъднеха в един миг. И ви приеха за солистка. И тогава ме вдигнаха на ръце оркестрантите и музикантите. Бенцион Елиезер пак казвам, спомена, че това момиче е гласът, който ние търсихме отдавна. И аз станах певица на джаз Овчаров. На първия концерт в зала България, Кованица, който не можеше да се сдържи, че микрофона се развали, точно в този момент угасна. И се изправи пред публиката и каза: Уважаеми зрители, съжаляваме, че не можете да чуете как великолепно пее това момиче. Обаче ние ще намалиме нашите инструменти, за да може вие да чуете как пее това момиче. И така запях. Night and day, you are the one.
Like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall. Like the tick-tick-tock of the stately clock as he stands against the wall. Like the drip, drip, drip of the raindrops when the summer shower is through. Адмирации за това, което правите. Благодаря. За всичко това обаче изисква и доста кураж. Да, и много търсене, голямо проучване, изучаване на архиви, документи. Най-вече пък получаваме много любов и прекрасна музика. Любовта на Лени, музиката на Лени, това е абсолютно безценно. Колко песни и колко участници има в албума като цяло? 14 са песните, 4 от записите са архивни. Това са единствените записи от 40-те, които успяхме да намерим. 3 от тях се съхраняват в Националния политехнически музей. Дигитализирахме ги в Националния институт за изследване на изкуствата при БАН с Алекс Нушев, а четвъртия от нейния личен архив, така че всъщност по този начин запазваме за бъдещето записи, които са буквално в единици екземпляри оцелели. Лени има много плочи, малки, които са излизали на времето, от които от друго, поне в публично достъпни фондове, които ние проверихме, не може да се намери. В частни колекции проверихме. Като цяло това са песните, които са оцелели и се радвам, че ги имаме, за да остане паметта за тях. Да, да може да се съхрани паметта. Това е целта и на нашето предаване. Да. Една, да, от целите, да, на нашето предаване е точно да съхраним паметта. Толкова е важно. За тези хора, за тези постижения музикални. Много е важно, да. Dreams that we dreamed of, oh, why, oh, why can't I? По време на записите кой се вълнуваше повече? Вие или госпожа Вълкова? И двамата се вълнувахме, и целият екип, който работеше, защото пред техните очи ставаше чудо. Една жена на 92, в последствие на 93 години, защото записите ги завършихме този август, когато тя вече навърши 93 години, влиза в студиото и пее като славей. Пее толкова красиво, толкова изразително, с такава техника, такава фраза, такова чувство, че аз не вярвам, че са много хората, които са очаквали това да се случи пред очите им, а то се случи пред нашите очи. Включително с първата песен, която записахме, която е първата в албума, тя влиза в него от саундчека, момента, в който настройвахме микрофоните, Лени влезе, запя и първата песен имахме буквално след минута и половина. Вълнението беше за абсолютно всички, виждах каква радост е за Лени, с какво внимание се подготвяше тя, ние често танцувахме, просълзявахме се и това беше работа. Емоционално. Да, беше толкова вълнуващо. Щом пристигне пролета с пъстрите цветя, всичко радва се и пей, вълно се живей. Щом пристигне пролета, свежест носи тя, радост по света се лей и ти със света пей. И още една българска звезда гостува в предаването ни. Великолепната Соня Йончева. Как премина концертът и в родния Пловдив, ще ни разкаже Десислава Шишманова.
Мой път започна изобщо с раждането ми, защото аз съм родена тук в Пловдив и цялото ми детство премина в Пловдив. Моите първи контакти с музиката, с изкуството именно се случиха тук. Вие знаете една точка важна географска, в която не само култури, но и религии се съчетават и всички хора живеят горе-долу в един мир, в покой и така. И е много, много интересна тази комбинация. Тя е много цветна. Много е пълна с различни цветове и палитри, с които един млад човек, който започва в музиката, в изкуството, може да само да се вдъхнови от това нещо. Така че аз се радвам, че точно идвам от такъв град. Пълен с толкова много интересни за артистите явления. Аз винаги се разхождам от един стил на друг, от барок до сега вече дори с фолклорната българска музика, с тежки репертуари като Верди, Пучини, Белини или пък пея джаз понякога. Аз мисля, че това съм аз. Много екзуберантна личност, с много цветове. И е много интересно как всеки един човек разбира музиката по различен начин. Затова смятам, че един от най-универсалните езици, защото ние хората заряд сме различни. Всеки един човек е различен. И говорим един общ език в тази държава, в другата говорим друг. Но когато става въпрос за музика, всеки разбира по различен начин, но ни завежда в една и съща посока. Какво търси Соня Йончева в този момент? Казахте, че искате да споделите сегашната Соня Йончева, сегашния момент с публика. Да, точно когато настъпи тази криза, аз си казах, че това е един прекрасен момент да се върна в България. Виждах, следях политически също как това се отразява на моите дори приятели и близки, но дори и на цялата общественост в България. И си казах, трябва да споделя нещо с тях, трябва да бъда близо до тях. Аз не съм човек от политиката, така че какво мога да направя за тях? Мога да пея за тях, мога да се доближа до тях. И исках просто хората, когато свърши концерта, да се почувстват малко по-добре. И тази криза да им премине малко така, да я забравят за 2 часа.
За тях специалистите са щедри на похвали, а публиката има нужда от още доказателства. Ентусиозирани, но контролиращи музикалните си емоции. Сериозни и всеотдайни на сцената. Те са камерен ансамбъл Силуети. Случи така, че бяхме в един и същ клас по камерна музика в академията при професор Венцислав Николов, който всъщност има голяма роля за нашия състав и за това той да се случи и да продължи да се развива през годините. Така да се каже, той е наш ментор и до днес продължава да ни подкрепя много, много силно и активно и сме много благодарни за това. Просто и четиримата се случи да се срещнем в момент, в който искаме да правим нещо заедно и си паснахме много добре. Как избрахте кларинета точно като инструмент, който да бъде във вашия квартет? Всъщност първото произведение, което изсвирихме заедно като квартет, беше Месиен квартета за края на времето, който знаете, че е точно в този състав за кларинет, цигулка, пиано и виолончело. И с него заминахме за един майсторски клас в Австрия, където трябваше да си измислим име. Т.е. казаха ни, че ще ни запишат като квартет София, но това вече беше заето това име. И затова се кръстихме Силуети и след това много добре пасна това име на нас, защото ние всъщност свирим и в клавирно трио, и в сонатни двойки, в различни комбинации помежду ни, различните силуети на камерната музика. Как се чувстваш между три жени? Този въпрос го очаквах. Прекрасно се чувствам. Мисля, че всеки мъж би ни завидял. Се прекрасно, естествено. Може би единственият недостатък, че когато пътуваме някъде, трябва да носи 4 куфара, чело и кларинет. По принцип няма разписан голям репертуар, широко спектърен за вашия квартет. Кой прави аранжиментите, обработките музикалните, за да може да свирите вие? Кристиан. Кристиан се оказа много талантлив в тази сфера. Започна с Пети и Вълка, приказката на Прокофиев. Сериозно за оркестър. Да. Това беше първата му обработка и сме много горди, че я направи. За отрицателно време трябваше да я представим като представление. Ние четиримата плюс певицата Надежда Кондаклива. И от тогава вече колко години? Вече повече от 5 години. От 5 години ние поставяме този спектакъл. Всъщност двете основни произведения за този вид ансамбъл, кларинет, цигулка, виолончело и пиано, са от Пол Хиндемит и Оливие Месиен. Това са знакови произведения на 20 век. Оттам нататък, което ние правим, посягаме така, опипваме репертуара и направили сме няколко квартета в оригинал за цигулка, виола, чело и пиано, като сме адаптирали виоловата партия към да е подходяща за кларинет.
Как се спирате на репертуара, който подготвяте и който представяте пред публика? Обикновено обсъждаме четиримата програмата, коментираме кой какво му се свири. В случая, например, тази година, тъй като има 250 години от рождението на Бетовен, разбира се, се спряхме на творби от този автор и всъщност идеята ни беше да направим цикъл от 4 концерта. За съжаление, единият пропадна, но сега предстои всъщност третия концерт от цикъла на 1 октомври, който силно се надяваме да се случи. Но с дискусия и се съветваме просто кой какво иска да свири. Зависи от момента всъщност. И четиримата имаме идеи, просто се случва в различно време различен човек от нас да дръзне и да предложи нещо интересно. Преди 2 години Кристиан отново обработи концерто Гросо от Корели, така известното коледно концерто Гросо за нашия състав, който след това пък имахме възможност да свирим и да упражняваме на академиите, на които ние пътувахме през изминалата година многократно. Какви са тези академии, на които пътувахте? Това са всъщност различни сесии, състоящи се в различни музикални центрове из Европа. Бяхме в Осло, в Франция, в Париж, в Австрия и други места в Италия, в Фиезоле, където всъщност много реномирали преподаватели от европейски университети са организирали академия, в която професионални, млади камерни състави да вземат участие, да общуват помежду си и да се доразвиват в една такава творческа среда. С какво ви обогатитва? Това е един вид сверяване на часовника с целия свят. Бих казала, че нас четиримата много ни отвори, даде ни самочувствието да се усещаме наистина като едни европейски музиканти и граждани. Контактът с всеки един от съставите там беше изключително обогатяващ за нас, защото можехме да видим как хора на нашата възраст от различни точки в Европа се занимават усърдно с същите неща, с които и ние се сблъскваме, имат същите проблеми и същите желания. И всъщност това, че видяхме, че не сме сами по пътя, изключително много ни окуражи. През месец август номинациите за нашата класация Музикално събитие Вечната музика са категория джаз и трите номинации са от Банско джаз фест Трон Боби, Хикс Цемо и единствените им приятели концерт на джаз формация Сол Бемо концерт на Александър Рак Тайм Бен категория класика. Вокална група Бомбон и премиерата на мюзикъла за деца Пепеляшка на Моцартови празници Правец. Музика Борислава Танева, режисьор Бисерка Колевска. Дропдаун комюнити и Серената Нотурна отново на Моцартови празници Правец. Проектът Фестивал Линкс на Международния музикален фестивал Варна, Сороин музика в Корсика и International Bach Festival Gran Canaria със специалния концерт Йохан Себастиан Бах и Пиецола. Не забравяйте да гласувате на сайта на БНТ, за да определите музикално събитие Вечната музика за месец август. Аз съм Марио Николов. До следващата събота, точно в 5.
Mm-hmm.